съм Опа. Така, извинете за преди малко. И да, сигурно се чуете. Здравейте, аз съм Антибук. Извинете за преди малко. Сигурно се чуете защо се вижда само това и сега ще ви го кажа защо. Защото това е. Сега този епизод ще е свързан с това как да си направим. Това ще не е вечно. Добре, този епизод ще бъде свързан с как да си как да си направим какво? Как да си направим пързалка! Всъщност е много бавно. То така, аз се върнах, сега... аз съм в творчески мод. Там това ми е стената. Ето да, тук е стената. Това ми беше предишния канон и тук съм си направил пързалка. Така. Що там? Някой бива нападнал, че... Опа! Моя грешка. Поне вече селото ще си има... знам какво ще да правя с това, ама... просто да го забравим. Да, стената не е много голяма, просто ще предпазва една част. Ще ми трябва още селен. Ще е по-безопасно. Видя не място да излиза. И сега ще Никога не смята да излиза там. Чухте ли ме, бе? Никой от вас не искам да излиза. Извинете, просто малко съм разсеян днеска. И сега, как да си направим пързалка? Значи трябва да отидете на някое високо място, като, например, това. Не. Някое такова място. Да, това съм допустил. Много яко, просто да изглежда яко. Опа. Трябва да се редо, обаче от най-високото място трябва да почне. Да видим... Добре, ще трябва да прибавя малко тъпща. Така. Сега да, правете само така от най-високото място на един хълм и то пързалката се прави сама. Да, това ще бъде малко кратък клип. Изчаквате да стигне долу, ако въобще ще може да стигне долу. Най-хубаво е да има и море тук. Сега... готово е. Нека да я изпробваме. Аз съм си пробвал. Тия тук, де там да съм го пробвал. Сега ще си пробвам моите. Опа. Да, и трябва да е в море. Морето е гигантския басейн. Да видяхте, пързалка се прави много лесно. Може да си направите и седяка пързалка. Опа. Остава, бе. Ето сега ще ви кажа как се прави. Ето така се прави. Значи, тя трябва да е близо до тази. Или да е по-висока, или да е по-ниска. Опа! Добре, това ще бъде проблем. И толкова, защото не съм на Survival, но построихме гигантската пързалка. И тя... тук се е получила по-добре. Искате ли да я изпробвам? Ще я изпробвам, що не? Сега. Задвижвате леко героя си обаче с този бутоните, защото може да някой да има тук.
Да. За да не се отклонявате от пътя. И да, виждате, че тук вече си имаме парзал, две парзалки, които стигат до море. Даже тази се е случила по-надалече. Тази се създава... Насъздадох... Да. Сега, как да създадете езеро? Много е лесно. Езерото просто... така хора реших да се откажа от това. Малко дълбоко беше, ама сега наистина ще ви покажа как се прави езеро. Езеро... Това е стих си за пило. Езеро се прави много лесно. Ще кажа, че езерото се прави лесно. Само се сваля. Мразя бъгове. Аз стига. Позволите, но малко ми забива така игра, защото... Това е. Малко ми забива играта, защото сняга. И да, компютъра ми не че е бавен, бърз, ама много игри има, много неща има на него и за това. Добре, не ме питайте как ми промена да сложих. Просто не дейте. Така, обаче за да си направите... Писана ми вече само да забива. За да си направите обаче езерце, трябва да сложите почвени такива. Почвени неща. Почвените... В почвени... Почва трябва да сложите. Не, абе... Вижте, ама... Не знаем защо сега Майнкрафта ми забива. Да, казах, защото снимам клипи при някои... Аре бе. Сега, пълни трябва да вземете кофа с вода. И... Какво правите? Опси. Аре и така става. Трябва е така да напълните. Аре бе. И вече си имате езеро. Не е много стандартно, но пак е нещо. И така се прави езеро, а пък унака се прави парзалка. Това беше от мене. Ще видим в следващите няколко епизода на Майнкрафт. И мога да ви кажа сега, да ви споделя как ще казва също как се казва в следващия епизод. Може мислих да е на тема нещо като как да си направим хубав затвор. Да, ще видим в този клип.